България, министърът на регионалното развитие и благоустройството Андрей Цеков ни е на гости. Добре дошли, здравейте. Здравейте. Една поредица купчина с въпроси има към вас, така че няма да се бавя. Първо към едно твърдение, което Гроздан Караджов, виждам, че е направил бившия министър, че продължаваме промяната и на практика и вие като министър, въпреки обещанията за премахване на лошите практики в пътното поддържане. По такъв начин задавате условия на фирмите, участнички в ремонтите, че големите пари да отиват при тях. Като е дал примери за изисквания, поне 400 км идентични или сходни дейности по зимно поддържане за последните 3 години, 400 км текущ ремонт или поддръжка. Освен това трябва да имат голям специализиран оборот на идентични или сходни дейности, 70 милиона лева. И накрая Гроздан Караджов, бившия министър, казва, на практика отново ще се изгонят малките фирми и ще бъдат само подизпълнители. Големите фирми, които години наред бяха абонирани за парите за пътища, защото бяха близо до властта, пак получават предимство. Създават ли се условия да правите същото, срещу което се обявяваше ПП? Ние правим нещо съвсем различно. И това е категорично. За първи път поръчките за зимно поддържане и за текуща поддръжка на пътищата са обявени на критерии най-ниска цена, което е най-голямата гаранция за това, че ще има свободна конкуренция. При това те са обявени по така наречения обратен ред, което означава, че още на ден едно, след като изтече срока за подаване на офертите, се отварят всички цени, извършва се класиране, след което се проверява дали отговарят на предварително зададените условия само първият и вторият. Сега по отношение на това какви са критериите за подбор на фирмите. Нарочно ли са направени така, че само големите да имат излъз към парите? Те са направени абсолютно съобразено с спецификата и сложността на въпросата поръчка. Републиканската пътна мрежа е грубо казано 20 000 км. Което означава, че в една област имаме средно 800 км пътна мрежа, която следва да бъде поддържана. Кажете ми как е ограничително изискване за наличие на опит за 400 км, т.е. половината от обхвата на пътната мрежа в съответната област. Категорично не е. Законът позволява да бъде два пъти дори. Ние сме го сложили половин. Целта е да се гарантира, че въпросният изпълнител в крайна сметка ще има достатъчно опит и ресурс да поддържа тази мрежа. Разбира се, това не препятства малките фирми, защото те е напълно възможно да се обединят, да направят консорциум и да участват в изпълнението. И бидейки по-малки, имайки по-малко допълнителни разходи, те ще могат да предложат вероятно по-добра цена и предвид това, че ние прилагаме критерии най-ниска цена, шанса да спечелят е огромен. Могат ли да се събират пет малки фирми, да се събират километрите и да изпълнят това? Разбира се. А като казвате най-ниска цена, видях и друго подозрение и опасение. Може ли да спечеля с много ниска цена, да изгоня останалите конкуренти, обаче като започна ремонта, да дам необходимите документи, за да се дигне разхода и в крайна сметка цената да излезе скъпа. Ще мога ли по този начин в крачка да ми възникват допълнителни разходи? Свлачища, срутища, какво се сетите? Категорично не. Категорично не. При този тип договори се оферират единични цени. Тези единични цени не могат да бъдат променени. Всичко е вече функция от там нататък на количеството изпълнено. По текущото положение с магистралите, аз от години задавам този въпрос, той се е все така актуален, кога ще имаме цяла магистрала Хемус. До Варна продължаваме през 2023 година да пътуваме кошмарно дълго и трудно и сравненията с Европа, тези километри за каква единица време се преодоляват, изобщо не е в наша полза. Вероятно, отдавна бихме имали магистрала Хемус, ако съблюдахме както закона, така и ако се грижихме за обществени интереси. Истината е, че магистрала Хемус е изключително показателен пример за това как не трябва да се осъществява магистрално строителство. Магистрала Хемус, довършването и беше възложено чрез инхаус процедури през 2018 и 2019 за близо 3 милиарда лева. Инхаусът какво представлява? Представлява инструмент, чрез който държавата може да възложи на собствена фирма да построи някаква инфраструктура. Само че условието, което ни поставя законодателството, е тази фирма да може сама да го изпълни. В случая
се е случило точно обратното. Държавата с цел да заобиколи закона е възложила строителството на Държавното дружество Автомагистрали, което в последствие го е превъзложило изцяло чрез около 150 договора на частни фирми, без обществени поръчки. Просто трансмисия към частните фирми. Помним този дебат. Така. В момента какво ще се случи с строителството и кога очаквате да... Къде се намираме? Реално да имаме строителство, завършване, рязане на лентички и пускане на движението. Значи, в продължение на последните две години и половина, по магистрала Хемус реално не се строи. Защо не се строи? Според мен, защото нито един министър или нито едно ръководство на пътната агенция не е имало смелостта да погледне фактите, такива каквито са. И какво изискват тези факти и какви възможности дават на държавата? Практически има две възможности. Едната е държавата да поеме риска да загуби раздадените аванси в размер на над 1 милиард лева, да евентуално да загуби едни съдебни дела, които ще се проточат около 3 години най-вероятно, които ще препятстват по-нататъчното изграждане на магистралата, или да търси начин да санира допуснатите закононарушения, така че да продължи строителството по вече сключените договори. Със същите фирми. Тук трябва да се каже, че общо взето държавата е вкарана в един правен капан. Независимо, че са сключени незаконосъобразно, инхаус договорите и превъзлаганията, извършени по тях, могат да бъдат инвалидирани, т.е. да бъдат по съдебен ред обявени за недействителни в едногодишен срок от тяхното сключване. Тези срокове са изтекли. Тоест, кой е най-добрият вариант според вас? Най-добрият вариант в момента е чрез едни така не особено сложни законодателни мерки, дори на подзаконово ниво направени, да се даде възможност да продължи строителството. А сега не може ли? Сега нищо ли не се прави в момента по нито един участък? В момента се работи много малко в първите три участъка. Поради каква причина? Договорите са сключвани 2018 и 2019, превъзлагани 2019-2020. Към момента цените, по които са сключени, макар че са били високи към този момент, не отговарят на пазарните условия. Тоест трябва да се дадат още пари на тези същите фирми, с които иначе има правен спор. При нормални условия една фирма, която е сключила договор за обществена поръчка, към момента има право да се ползва от индексация по член 117 от ЗОП. Кога ще започне реалното тогава бързо строителство, а не в момента това замразяване? Това възможно да стане по-късно тази есен. Ние ще предложим проект за решение, проект за постановление на Министерския съвет, което да даде възможност да продължи строителство. И ако продължи, какъв е нормалният обозрим реален срок? Сроковете, с които са сключвани с въпросите фирми, за всеки от лотовете са за от порядъка на 4 до 5 години. Аз се надявам, че за 4 години, ако са от старта на определен участък, той ще може да бъде въведен в експлоатация. Участък 1, в крайна сметка, е готов на 76%, втори и трети участък са на около 40%, което практически означава, че ако се развърже гордивия възел на превъзлаганията по инхауса, в рамките на следващите 2 години може поне до трети участък да бъде изграден. Трети участък? Колко километра са това първи, втори и трети? Порядъка на 80 км. 80 км да са готови и отворени в следващите? Да, следващите 2 години, грубо казано. Края на 2025-та да се пътува 80 км повече. Това обаче предмет на условност. Нали, в крайна сметка трябва да се осъществят условията, за да може да продължи това строителство. Ако се изпълнят условията, 80 км повече в Хемус до края на 2025-та. Същевременно по четвърти и пети участък вече има готовност да се предадат изготвени технически проекти и евентуално да имаме разрешение за строеж в рамките на тази година или началото на следващата година. Сега, ако този милиард, така или иначе, вече е авансов, даден, идеята е да не се загуби, но пък ще трябва да се доплаща още. Груба сметка правена ли е колко процента допълнително от това, което до момента е дадено, трябва да се додаде и доплати, за да имаме разплащане? Ако 1 милиард е даден, милиард и колко реално общо ще излезе сметката, като теглим чертата според вас? Стойността на договора, така както е сключен между Агенция Пътна инфраструктура и Автомагистрали, е на 2,7 милиарда.
По този договор са платени аванси над 1 милиард. Същевременно има клауза за индексация на цена на битумни продукти. Груба сметка, би довел до оскъпяване с едни 25% допълнително върху въпросите 2,7 милиарда. 2,7, добавяме 20%, 1 милиард вече е даден. Около 600 милиона допълнително. Ако това е цената, да, на която ние може да изградим в следващите 4 години магистрала Хемус, аз мисля, че обществения интерес я оправдава. Но още едно условие има за обществения интерес. Ако извадим ядка след това и се окаже, че асфалта е там. Министър Шишков показваше, да речем, от северната скорост на тангента, тук на вашето място, 21 см, които не бяха 21, 7 ги нямаше. Липсващ асфалт. Какво стана с тези ядки? Това, мисля, че беше дадено и на Европрокуратурата с идеята и Кьовеши да се поинтересува, защото това не бяха, мисля, че бяха европейски пари, ако не бъркам. Какво се случи с тези ядки? Който ял ли? Тези ядки се намират и в момента в моя кабинет. Направени са проби на няколко пътни участъка. Това, което прави впечатление, че всичките участъци, на които са направени проби, са участъци, при които вече е изтекал гаранционния срок. Тоест държавата не може да направи претенции. Въпросът беше дали е крадено. Сега, една трета от асфалта беше ли открадено? При въпросните проби е констатирано намалена дебелина на пътната конструкция. Дали това е вярно за целите пътни участъци, аз не мога да кажа, тъй като не са направени тестове по методиката на Института за пътища и мостове, която трябва да се прилага в случая. Не, една машина трябваше да направи като скенер. Използване не георадара, с който разполага Института за пътища и мостове, използване чужд георадар, хърватски. Има съставени протоколи. Взети са ядки, но не са взети по методиката, по която следва да бъдат взети, за да дадат едно неоспоримо... Да, ние сме в момента сме направили график, при който с георадар, с скенер за равнинност да бъдат обследвани всички пътища, всички основни автомагистрални участъци и всички първокласни скоростни пътища. Кога ще има резултат да пред започнем, вас, като знаете технологията... Колко е бърза или бавна? В рамките на месец мисля, че можем да преминем с тестовете през автомагистралите. И ако въпросната образна диагностика, това е образна диагностика, покаже съмнение за намалена дебелина на пътната конструкция, тогава ще вземем ядки, но не единични ядки, ще ги вземем така, както предписват методиката за провеждане на такива тестове, ще ги вземем примерно през 10 метра в един участък. До месец трябва да имате образна диагностика, по този начин се изразяваме, на основните магистрални участъци. Идеята е да започнем с тези, за които не е изтекал гаранционния срок, тъй като ако се установят проблеми с качеството, държавата да отправи искове срещу строителите. И да възвърнат по гаранция количествата. Да отстранат въпросните недостатъци или пък държавата да получи нужните обезщетения. Това, което ми обяснихте за Хемус, като капан, в който така или иначе държавата с тези авансови плащания е влязла, важи ли за други магистрали? Например, това е изключително неприятно като фуния стесняване в края на магистралата за Сърбия. Та имаше някакъв проблем дали с планирането още, но накрая целият трафик се свива в, мисля, че в едно платно, в една лента. Трябваше да се разширява. Да, трябва да държим сметка, че магистрала Европа все още не е завършена нито в участъка до Калотина, нито в участъка от Софийския околовръстен път към Сливница. Работи се и по двата участъка. Участъка до Калотина тази година трябва да бъде завършен. Без тази етапа, фуния и неприятност на края. В последните 90 метра имаше проблеми, свързани с необходимостта евентуално от изграждането на локални платна за достъп до съседните имоти. Мисля, че този въпрос ще бъде решен. С Струма каква е ситуацията и с
прословутия вариант, който трябваше сега съществуващия път да е еднопосочен скоростен в едната посока и да се изгражда в другата посока, вече в планината. Там... По-настоящем решението, което е предписано от оценката за въздействие върху околната среда от 2017 година е едно платно с габарит 1050, което означава практически две платна в една посока да е по източния склон на Кресненското дефиле, а в обратната посока, без аварийна лента, в обратната посока да се минава по съществуващия път на Кресненското дефиле. Категорично, и това е изразено и в управленската програма, ние не приемаме това решение като икономически оправдано и като екологично съобразно. А между другото, такова е мнението и на Европейската комисия. Затова в момента работим върху варианта, при който запазваме трасето по източния склон на Кресненското дефиле и търсим алтернативен маршрут за движението в обратната посока, също извън обхвата на дефилето. Малко се обърках. Тоест, пътя, който е в сега съществуващия, не се ползва изобщо, пътя, така ли? По сега съществуващия път, идеята е да бъде запазен като локален път между населените места. Но не говорим той да е едната посока на, да, на движение. Категорично. Тоест, ще имаме три, искате да има три два новоизградени пълноценни участъка, да, в двете един посоки. Локален, една локална алтернатива, която да обслужва трафик върху населените места и която да позволи да бъде запазено биоразнообразието и ендемичните видове, характерни за Кресненското дефиле. Това, че постоянно се сменя концепцията, както и властниците, в крайна сметка, сега това е друг вариант. Почваме пак от начало. Не започваме от начало. Всичкото финансиране накрая. Значи ние няма да го вземем при настоящите варианти. Тоест няма да вземем разхода, който е направен до момента за магистралата. Единственият одобрен от Европейската комисия вариант през всичките години е бил тунелният вариант, от който по една или друга причина държавата се отказва отдавна и сега е изключително трудно да се върнем отново към него. Така като ми разказвате за този нов вариант, който звучи добре, разбира се, се отчаивам по фактора време. Мисля, че тук няма противоречие. Се пенсионираме. В крайна сметка... Към настоящия момент няма възражения срещу източното трасе с габарит 1050. Това 2300 ли означава в най-добрия случай? То може да бъде започнато проектирането и строителството на това трасе днес. След месец, да речем, при положение, че Европейската комисия одобри въпросния вариант, в което мисля, че не би следвало да имаме съмнения. Кога трябва да го това одобрим? Означава, до края на тази година ще трябва да извървим този път, което означава, че тази есен може да започне проектирането и строителството на източното трасе, което ще ни даде възможност все пак да имаме някакво транспортно решение в тази посока. По договор, така както е сключен, това трасе трябва да бъде изградено до 2027 година. То е сложно за изграждане. Първо една година ще имам проектиране. Реалистично ли е това? Да, реалистично е. Принцип. Колко километра? То не е много голямо. То е порядък към 15-16 км. Възможно е, говорим когато за има фронт посока. За работа, да, възможно е, когато има фронт за работа, да бъде изградено. Проблемът е да намериме алтернативата, така че да извадиме трафика в обратната посока от Кресненското дефиле, с което да защитиме както сигурността на пътуващите, така и биоразнообразието в дефилето. Идеята е ли първо да се направи единия... То не е участък, едната посока, да, и временно да се ползва сегашното и после да се изгражда допълнително. Точно така. Ние можем да започнем сега да изграждаме участъка по източния склон. В момента, в който бъде изграден, до този етап се надявам, че ще имаме и алтернативно трасе извън обхвата на дефилето, което ще позволи да сме при всички случаи в едно по-удачно решение, отколкото имаме в момента. Всяко едно решение извън това, което имаме в момента, ще бъде по-добро. Внимание към магистрала Тракия. Аз това, което сега ще ви попитам, съм го видял като за пръв път изговорен още от времето на Росен Плевнелиев като министър на вашето място строителен, че трябва да се направи още една допълнителна лента от София до Пловдив в двете посоки. Не да са две и една аварийна, а три. Да. Една, всъщност не лента, а платно ли е правилното? Лента. Значи 3 плюс една аварийна, а не 2 плюс една, защото трафика
правилно тогава са изчислявали, ще става жесток. И той сякаш става вече, особено през някои от месеците. Това реалистично ли е, с какви срокове да се прави? Доста амбициозно, но пък това трябва да се случи. Кога може да се случи? В регионалната политика нещата стават бавно. Само лошите неща стават бързо. Защо? Защото първо трябва да се направи предпроектно проучване, което сме започнали, след което трябва да се направят необходимите процедури по закона за опазване на околната среда, да се възложи проектирането. Тоест, за да стигнем до строителство, реалистично, ако днес сме започнали от точка 0, към строителство можем да стигнем в рамките на следващите 3 години най-вече. Най-рано. Най-рано. И то, ако се запази тази визия. Тази визия почива ли на категорични анализи, че това е необходимо да се направи, имайки предвид трафика, сравнен ли е трафика с този в Европа? Прави ли се проучване, дали ще се увеличава съответно? Струва ли си? При всички случаи между Пловдив и София си струва. Дори по-настоящем и така цифрите показват, че на ден се осъществяват по около над 100 000 преминавания във въпросния участък. Пловдив се развива изключително динамично като икономически център. Също важи и за София, така че аз мисля, че отвъд всяко съмнение стои икономическата обоснованост на една така. Най-ефтино ли се преминава през нашите пътища? Говоря за плащането през винетка и особено за тежко товарния трафик. Аз съм забелязвал колко плащат в Сърбия, в Италия, в Франция не искам да говоря, май че там е най-скъпо. Разбира се, и качеството е различно, но има и альтернативни маршрути. Не е тук да се минава през луноход, не можеш да го минеш на някои участъци. Виждахме безобразни. Но все пак разсъждавате ли в тази посока или политическата цена е голяма и не ви се влиза в тема, която ще разгневи Принципът в тарифирането на тол таксите следва да бъде, че парите събирани от тол такси трябва горе-долу да стигат за поддръжката на републиканската пътна мрежа. При нас годишната поддръжка е около 1,2 млрд. Поддръжка, не ново строителство, а пък събираме тол такси около 350 милиона. Сега, факт е обаче, че... И тия, които не пътуват, също плащат и покриват разхода на тия, които пътуват много повече или пък преминават транзит, то рушат таксите, тол таксите се събират на база трафик. Това е всъщност таксите върху тежкотоварните автомобили. Тоест там няма... Не пътуващ, не плаща. Истината е, че таксите не са високи спрямо Европа, но пътищата ни са в изключително лошо състояние. При нас не са изградени основните пътни артерии. Ние нямаме нито една довършена магистрала. Нито една. Тракия, ако приемем, че е различна от магистрала Европа, въпреки че за мен е логично връзката Калотина до Бургас е едно транспортно решение. Може би единствената, която е завършена, или Марица, да кажем, от Димитровград до границата, до турската граница. Всички останали основни пътни хоризонтали и вертикали в нашата държава приличат на натрошен пъзъл. Тук има едно парченце, следват две липси, след това се появява ново парче. Истината е, че докато е в това състояние основната ни пътна мрежа, ние не можем да си позволим и да изискваме много по-високи тол такси. Не вие в ресора, но какво мислите за призивите на 130 км максимална скорост да се мине вместо 140? Има ли резон в това? Наистина не е в моя ресор. Скоростта в крайна сметка трябва да зависи от качеството на пътищата. При качеството на нашите пътища, мисля, че по-скоро е логично едно такова предложение. Един въпрос, който и в промото поставихме, сменени ли са по 50 души на месец в регионалното министерство? Това е част от вашите спорове между предишни и настоящи, които наблюдаваме. Метлата как върви в момента, сравнено с предишната? Няма метла. Винаги има метла. Извършените кадрови промени към момента в настоящото правителство са един човек в управителния съвет на Агенция Пътна инфраструктура
И ако има някакви текущи освобождания, те са свързани с трансфери в друга администрация, примерно с пенсиониране, но са не повече от 10-15 сигурно. Само, колеги, как сме с времето, понеже нямам връзка с апаратната. Виждам, че 8:32. Имаме ли време? Казват колегите. А на финала да кажем, спира ли санирането на на всички жилища, понеже имаше една вълна на съдебни сгради. Започва. Да. Ми това ще... Да, трупа, че ви поканим специално за тази тема, понеже е изключително важна, изисква много време и указания кой, как и какво може да има като достъп до това финансиране, какво трябва да направи, за да кандидатства, за да го одобрят и за да се случи. Много ви благодаря. Ще ви каним отново. Строителният министър ни беше на гости. Продължаваме.